разбрах какво е дрифт и то разбрах на живо в едни мероприятия на писта Драко Михалянова, които бяха за Time Attack. И в паузите колите, които караха Time Attack, слагаха гуми втора употреба и излизаха на трасето да карат този големия завой, който е Круасана, и някои от задните завои и съответно създаваха шоу за публиката в паузите. Тогава видях поднасящи коли, нали, които пушат. Те бяха много малък брой, тъй като големите мотори, мощните мотори не се намираха често тогава, но имаше някои, които пушаха и изглеждаха атрактивни. Вижте, за мен забава, да. Голяма забава. Така мога да го нарека. Почна с първата ми кола, която е напред. Класическо мини. Малко и табли от Макдоналдс. Тафиме. Слагаме отдолу, това Макдоналдс, съжалявам. Слагаме отдолу и почваме да се въртиме. И то контрол, и после първата иеска, обаче преди това с на един приятел патрола, зимата, нагоре-надолу. Преди това приятели, още няма книжка, са ме возили на Витоша някъде нагоре. Викам, дай да карам, качвам се, карам. И някакси, да. С дрифта се заребих реално. Първата ми първа кола е 1.6 E30 седан и на един полигон първа леко волана, газ, седител и то се случи някакво умрял донат такъв, супер пребит. Ама се изкефих супер много. След още 6 месеца си купих 20. Нейният двигател го правих за първ път, двигател да правя в един сервис. Направихме 2.3 от 2 литра и я разпуках от каране за 2 години и я унищожих, в смисъл. Това са тук по района на Волин, асфалта, доста късно, знаете, което не се препоръчва в днешно време, но тогава съм бил неадекватен келеш и съм карал там. На писта е мега по-освободено, мега по-приятно, няма дали ще има някой затъгъл патрулка, човек, баба. Супер яко е на писта. Първата ми кола е BMW E46 320 дизел комби, с която се научих да карам на нея. С нея съм спрял първите опити за дрифт, ако могат да бъдат наречени така, макар че сега връщайки лентата назад. Виждам, че съм много далеч от това, което по принцип е дрифта. Просто са били поднасяния. И съответно това доведе и до едно ПТП в един даден момент, тъй като ситуацията надрасна таланта и така станаха нещата, че бутнах един знак в Пловдив.
Киц, ами това е нещо много хубаво, което ми се случи и на мен преди вече 3 години. Ало, Ванка! Парзален тук насам. Как е дръпна ръчна? Киц представлява една група от добри приятели, които се забавляват общо взето. Има от всичко по малко. Има момчета, които са ниски, стил, дрифт, тандеми, глупости. Има такива, които просто си трашват колите. Има професионална гледна точка на спорта. Киц е няколко човека, които им харесва дрифта, събраха се рандом, говориха си, с някои от тях се познаваха от години и не са си говорили и е така едно бухо. За мен това е Киц. В смисъл хаос и безпорядък и дрифт. Стоп! Искам да си затворя вратата, брат. Първото бухово, което направихме с Илян, нашите, мисля, че и двамата бяха там. И майка ми и баща ми. Изкефиха се супер много, но не са си представили, че имам някакви наистина сериозни намерения от началото, според мен. Нещо ти виси? Нещо ми виси. Да. Какво? Добавката на задната броя. Тя така си е фабрична. Киц започна от общото желание мое и на Илиан да снимаме контент в България, който гледаме по принцип в други страни. Имахме си организирани преди това като дрифт дни, които той е бил така добър, за да ме викне аз да покарам негова кола, реално да я потруша. Решихме да започнем малко по-сериозно да се хванем, да правим клипове, аз да използвам моите умения на видеооператор и монтажист, той да използва неговите умения на пилот съответно, да ги съединим двете неща и оттам да започнем да снимаме нещата, които правим. Каналът се въртеше около червения седан. Този въпросен червен седан на Илиан и малко оттам се завъртяха нещата. Започнахме да си правим дрифт дни, да си организираме карания. Там започна да идва Никола Попов на първо място с въпросната кола, която видяхте зад него, която още беше 1.8 тогава с 140 конски сили. С дрифта аз първо почнах да се занимавам на симулатора. 10-ти клас мисля, че, или 11-ти. Реално аз го взех, защото ми се цъкаше Евротрък симулатора. Още цъкам от първата част, след това German Truck симулатора, там с клавиатурката, копчета, мега маняк, модове си тегля. Страстта ми по дрифта започна може би от игрите. От най-ранния ми спомен е на FC Carbon. Нали? Една от многото Need for Speed, които сме играли. Постепенно почнах да играя някакви по-състезателни игри и си спомням много добре на една игра, казваше се Project Cars. Имаше едно трасе с два обратни последователни завоя. И една кола, един Мерцедес, кола назадно, с много коне, без системи. Пусках си тази кола, отидах специално на тия два завоя от тази писта, за да се опитвам да ги парзалям там. Ту единия, после направя транзишън и втория. Хареса ми как се движи колата, някакси това движението с волана там, някакъв интерес в мене се подбуди, интересен, такъв сериозен. Вече по-сериозно в Форзата, като почнах да играя, се почна едно влизане в сървъри, където само се дрифти, са едни тандеми и са едни... Общо оттам ми тръгна цялата страст към дрифта и още някаква книжка, нали, като малък. Научих за Assetto Corsa, която и до ден днешен се води, може би, най-добрата симулаторна игра, на която мога да парзалиш и доста пилоти, истински известни имена, тренират там, на този симулатор. И там вече научих основите като цяло. Там дефолтното трасе, има един голям кръг на него и на този кръг си има една година
съм парзалил ту на едната страна, ту на другата, нали, на то волан G25-ицата, докато не умря. Тежко умря, бял пушък, мирише на изгоряло, почвам да рева направо, защото аз само това правех. Ние така като цяло изградих базовите ми умения, ако мога така да го кажа, за каране. След Даскало бачках година някъде в Доминус, примерно. Събрах някакви пари с ясна цел, че трябва да си купя BMW, защото за България, нали, като цяло, нашите географски ширини тук предразполагат за да си купиш BMW назадно, защото има най-много части за тях, най-достъпни са, най-лесно можеш да започнеш да парзалиш, нали, да се учиш на някакви неща с такава кола, защото всеки иска Nissan в началото, примерно, и някакви такива, ама няма как да стане. Прекалено са скъпи. Това е първата кола, която съм си купил с мои пари. Тя е купена с една единствена цел, реално да се превърне в нещо такова и дори да се надгражда, нали, вече става постепенно всичко. Един приятел купих тази кола, беше готова цялата. С 3 литров мотор, с завиване вече направено, с щанги отзад. Всичко, което съм правил по другата кола, беше готово в тази кола, просто беше 3 литрова и купе. И единственото нещо, което направих аз по нея е да сложа раздувките, нали, външния вид, толкова че да ми допада на мене. И тя постоянно се троши, така че той постоянно еволюира. Никога не съм искал да занимавам с това нещо професионално, просто искам да бъда на някакво ниво, което е да събереме 5, 6, 7 до 10 човека и да се кара, да се блъскат врати, да е забавно. Никога не съм искал да състезавам, никога не съм искал колата ми да е супер мощна, никога не съм искал нито едно от тия неща. Искам просто да имам кола, която цял сезон да работи, да изглежда горе-долу готино и да се забавляваме, да се блъскаме. Гора до следобед няма да е. Преди 4 години съм купил, една година реално беше някакво лутане, в смисъл за тази една година сложих шпера и окачването и вече на втората година, откакто имах, се запознах с Боги и оттам доста рязко тръгна прогреса по колата и по карането, по моето каране. Заребих си по колите, може би бях, да знам, 10-11 годишен и съответно баща ми от Кюстендил се парава баня едно летище, на което се кара. Често сме пътували по тази отсечка и съм виждал някакви хора с някакви ремаркета, с някакви коли. Нищо конкретно не знаех за това, бях малък. И ми стана така интересно. После се занимавах с колела, мина там някаква възраст 16 годишна и почнах да мисля, че трябва да си купувам първа кола. И си купих E30. Някак си вече оттам нататък трябваше да ставам зъботехник по принцип.
Правя го, защото ми харесва. Реално ми харесва да ремонтирам някакви неща, да чупа някакви неща, да ги разглеждам как работят, машините са ми страст от малък. Тръгва за морето. Решението да отворим сервис не се случи самосиндикално от мен, не бях инициатора. Бях студент в техническия, който така и не завърших. И там работех при един от колегите ми. Тук, на това място, на което се намираме, имах коли за части. И то не изглеждаше по този начин. Двора беше един огромен. И така малко при приятели си държах някакви коли за части. Това помещение, в което се намираме в момента, го строяха. И поразпитахме трето-пето, нашите ми пуснаха мухата. Аз малко си вярвах много, в смисъл скила, който имах да оправям коли, със сигурност не е бил достатъчен да менажираш сервис, но те такива, аре, ще го вземем пробно, ще плащаме найема ние някакво време, няма грижи. И така имам някакви снимки, дето са буквално голи стени, тук нямаше осветление, нямаше нищо и аз по средата с един таралясник и едно гидоре, един крик. И буквално е имало едни 6 месеца, в които съм се радвал някой да спре, да влезне вътре, да попита колко е часа дори и аз да му отговоря любезно, нали? Защото заради работата с велосипедите имах културата да говоря с клиенти и подхода, но нищо друго. 8-9 месеца ми отне да накарам това място да почне да се самоиздържа, като в тази ситуация аз получавах нещо много минимално. Даже да не кажа почти нула, но да си плаща то сметките. С Никола се запознахме с случайност. От клиент на клиент той се появи, беше много смешен, защото беше ходил в някакъв друг сервис и му бях казали, че мотора му е за глава, за гарнитура глава. При което се появи май след работа, беше тип 8-9 вечерта, беше много възпитан тогава. И съответно му отделих примерно час и половина навънка, не помня, беше сравнително хладно, обаче той се впечатли от това внимание, нали, че е получил адекватно отношение и съответно установихме, че колата му е за радиатор, не за гарнитура глава и лека по лека заприказвахме се, направихме колата там след 1-2 дена и нататък е история. С отворен диференциал почти нищо не мога да направиш. Купих си шпер, защото така бях чул тогава, така бях прочел. Реално нищо не разбирах от механичната част. Карал съм на симулатора, знам какво искам да направя, но не знам как да го направя. Нали? Всеки, който си мисли, че да направиш кола е easy-peasy, цъка-цъка и айде, за да стане адекватна колата, трябва или да си добър пилот и добър механик, за да можеш да направиш нещата, да ги усетиш първо, като се качиш в колата, да ги направиш така, че да ти харесват, или да имаш добра комуникация между тия двама човека. Защото може да си много талантлив пилот, ако не разбираш от коли, няма да направиш добра кола. Може да си много талантлив механик, който ако не може да кара, няма да, да стигне до проблемите, които среща пилота, добрия пилот. Защото в България има хора, които карат много отдавна, пък са на едно ниво и си седат там. Трудно. Всичко, защото двама човека общо зато трябва да са събрани в един. Много хора имат грешна представа за една дрифт кола. Те си мислят, че една дрифт кола трябва просто да върти гумите там, да има пушек, нали, и прекъсвачи. Реално тези коли, задния им мост, така се настройва окачването, гумите, ъгли, наклони, така се настройва, че да е максимално сцепление да има. За колата на Никола мога много да разкажа. Борко оставил съм си кожата по тази кола. Първият ремонт е този, който по-рано ви споменах. След него ходихме на подмоста да ми покаже какво прави на втората кола. И всъщност така малко се
Усетихме се, че и кефът едни и същи неща. Оттам нататък всичко беше правено по нея с умисъл. В смисъл такъв, правят се спирачки, които спирачки са до ден днешен на тази кола и не са нищо особено, но са точно толкова колкото и трябва. Всяка покупка на части беше планирана и с такъв възходящ ред се случваха нещата. Като най-първите ремонти бяха общо да видим дали е здрава, надежна. Вече почнахме да слагаме полиуретанови тампони, заварка мисля, че и сложихме и направихме по-късо число. Беше едно от нещата, които много му помогна и много го изкефи. Идеята е колата просто да е конкурентна. Не искаме нещо, което да е over the top. Искаме конкурентна кола, която да работи, да е направена с адекватни части по адекватен начин, да се работи лесно по нея. Просто кола за състезание. На състезание не ти трябва да отидеш и да почнеш да правиш колата, защото много хора правят това, което е за мен е грешно. Тази година за първи път участвахме в професионално състезание. Трасето беше адекватно, ставаше за чейсове и да има хубави батали. Аз лично говоря от името на механика, не съм имал някакви страхотни проблеми. Единствено късахме болтове на диференциал, което е кофтино, беше окей. Състезанието беше окей. Пилотите, срещу които карахме, бяха тези, които аз като по-малък съм гледал и не съм се кефил. Не съм вярвал, че ще стигнем в някакъв момент да караме срещу тях и то да сме конкурентно способни, нали, да ги натиснем, да стане интересно. Мисля, че в България имаме много добри пилоти, но нещото, което нямаме е добра организация. Основният проблем за мен е, че ивентите не ги правят people friendly. В смисъл, отиваш там такъв и печете слънце, няма сладолет, няма шатра, няма нищо и ти като публика, защото най-важното за един ивент е публиката. Пилотите няма ти съберат пари за ивента. Публиката е някакси ощетена от цялото нещо, а пък ресурсът, който е вкаран за едно такова състезание, за един дрифт ивент, е огромен, не само от пилотите, и от организаторите. И все едно покриват санитарния минимум, който е хикс пари, пък не вкарват още малко, за да се отплати. И това е моето мнение. Надявам се да има наистина по-светли моменти за дрифта в България. Една хубава писта ни трябва на всички, които се занимават с моторспорт в България. Не че Калояново е лоша писта, но има разнообразие. И специално за дрифт нямаме готино трасе, което си е специално за дрифт. Реално има къде да караме, просто трябва да сме креативни и нека отидем на Спарева баня да караме само круасана и да мъркаме, че има само круасан. Доста голямо летище, може да се направят поне 10 трасета там, които да са различни. Сега, някои ще са бързи, някои ще са бавни, но да, няма значение. Не е като да нямаме къде да караме, но няма къде да караме, ако ме разбирате. За съжаление, без добре организирани състезания няма как да има прогрес дрифт в България. Следващото състезание е пак една стъпка напред, едно стъпало нагоре. Ще се състои в Унгария. Мене ми е притеснено, защото отиваме на сериозно състезание и съответно колите, които ще са там, как да кажа, не са като тези в България. Колата има в момента кардинален проблем с полуоските, защото за първ път на състезанието, на което станахме трети, кара с семита и полуоските гърмат доста лесно с тях. Предприели сме мерки, ще сложим други шенкели и по-големи полуоски и се надяваме да решим този казус.
се притеснявам. За самото състезание не се притеснявам. Очакванията са ми да отидем там възможно най-подготвени, както си го правим ние и сме го правили преди, и да покажем какво можем. Харесва ми да има конкуренция, да има някаква като спортна злоба, ако мога да го кажа. Харесва ми атмосферата на състезание, преди състезание, подготовката. Това е за мен дрифта, ако мога да го кажа. Не съм се пробвал на 100%, няма да се откажа. Искам да усетя какво е да си на истинско състезание, да видя топ пилотите, да ги усетя по начина, по който ги усещам вътре в колата, нали, докато караме, ако мога така да го кажа. Хората, които аз познавам, са от дрифта. Нещо общо, което бих искал да кажа е когато нещо ви харесва до такава степен, че сте готови да жертвате дори последните си пари за него и да не знаете как ще продължи утрешния ден, да просто да скочите в дълбокото и да го направите. Това бих добавил, тъй като на мен лично, да, имал съм негативни моменти, но позитивните са били много повече и се радвам, че съм го направил въпреки лошите моменти, които съм имал, които са много малък брой. Check it out. Очаквате скоро ЕВС в 30. Капаци. Извиняй, брат. Да усетя какво е да си на истинско състезание. Не, това е истинско е тъпо. Много дисвам това. Самолет.